Легендата разказва, че докато търсили брод към България, братът на Аспарух, Боян и сестра му Хуба били на левия бряг на Дунава. Те трябвало да пратят знак на Аспарух, че идват при него. Тогава Боян решил да завърже края на бяло кълбо за кръка на сокол, който да полети и да им покаже на къде да вървят. Хазарска стрела обаче пронизала Боян, бликнала алена кръв и обагрила бялата връв. Соколът литнал и не след дълго Аспарух държал в ръцете си така чакания знак. Той късал конци от бяло-червената връв и ги връзвал на ръцете на войниците си, като повтарял: Нишката, която ни свързва и никога няма да се прекъсне. Да сме здрави, весели, щастливи, да сме българи.